начин да се забие. Ние ще хванем трима човека в кадър. Значи нека си там има един с някакво да мъчаме. Дай ми знак, като сме в тези. За да кажа, да се намираме в кадъра. Не, я рекламе на там, няма смисъл от тук. Към мен, към мен. Намираме се пред. Трябва да се иде. Дърви. Намираме се пред дирекцията на столичната полиция в очакване да дойде Борисов, който ще бъде разпитван в 10 часа. Тук е организиран и голям протест с ръководен от Стеки. Стеки, ще кажеш ли защо свика хората? Чакайте. Давай, давай, сефирсме. Ще кажеш ли защо свика толкова хора тук? Както, наверно, повечето от вас знаят, аз бях първата жертва на диктаторските методи на управление на Радев и неговата бухалка Бойко Рашков. И не случайно подадох сигнал до Американското посолство и до представителството на Европейската комисия в България. Извинявайте, просто ви нагласим за кадъра, да? Това, което се случва днес, което се случва в последните два месеца, е абсурдно. Видяхме пряко вмешателство на служебния кабинет в изборния процес. Видяхме опит за изкривяване на вота на българските граждани. И това, което е финала на цялата тази работа, този абсурд, който виждаме днес, да бъде викан бившия министър-председател, бих нарекал ненормално в страна членка на Европейския съюз. Ако така ще се решават политическите битки, ако така ще се саморазправят управляващи своите политически опоненти, ние се превръщаме в Беларус и Румен Радев спокойно можем да го наречем българския Лукашенко. А ще пренесете ли протеста и пред президентството, и пред Министерство на вътрешните работи, визирам Радев и Рашков? Атаките срещу мене започнаха именно тогава, когато организирах протест пред президентството, срещу президента Румен Радев. Още в същия момент беше стоварена цялата държавна машина срещу мен. Всички държавни институции бяха използвани като бухалки срещу мене. И ако се наложи, съвсем естествено, този човек в ноември месец трябва да му приключи мандата. Ние трябва да изберем нов човек, нов президент на Република България, ако искаме да продължим демократичното развитие и да продължим този път на членство в Европейския съюз, защото този човек иска да ни изкара оттам. А вие защо искате да станете президент? Идва Борисов. Продължаваме с стрима. Ето го. Много сме, да! Ние сме всичките сме Бог Борисов! Бойко! Как е, кога добре сте защитата? Какво ще кажете? Няма проблеми. Добре, това си ще бъде изявление. Да, разбира се. Добре, очакам. Ой,
Ето чувате биковете, скандиранията на протестиращите. Така, видяхте. Виждате, уважаеми зрители и слушатели, как скандират защитниците на Бойко Борисов пред главна дирекция на полицията. Още малко ще излъчим от тук и ще чакаме Бойко Борисов да излезе и да даде изявление с неговия адвокат. Долни комунисти! Долу БКП! Долу БКП! Вънка БКП! Вънка! Вънка! Колеги, това от тук за сега. Ще прекъсвам стрима и ще се включим допълнително, когато излезе Бойко Борисов с неговия адвокат. Комунисти! Ой, комуняни! Превзете преса и телевизия!